Здравейте хора, аз съм Христо и добре дошли в новият ми YouTube канал. Старият ми се казваше Христо БГ, имаше 120 абоната, но си забравих паролата и не мога да си влезна в него и ще трябва да цъкам от тук, в този канал. Днешното видео е на тематика най-щупената, по-точно най-досадната карта в Clash Royale. Ето, тя се намира някъде от тук. Давам ви 5 секунди да познаете коя от тези карти е най-досадната. 5, 4, 3, 2, 1, край. Това е Furnace. И в днешното видео съм генерирал ето този дек съм си направил, който да покажем всъщност защо това е досадна карта. Сега, нали съм го направил на нормалното, да, ето тук Trophy Road, аз съм арена 9. Така че да, знам, че е малко, но имах един аккаунт с така доста по-голяма арена, обаче не мога да се го върна. Започваме. Да, на 16% съм естествено, защо пък? Не батерия, като може да нямам. Така, започваме да видим всъщност. Furnace съм го отворил скоро. Така че ще ми е крайно любопитно да видят. Ма естествено, че ще ми покаже това за батерията. Защо не? Аз не исках там да го пусна. Точно заради това не исках да го пусна там. Буквално заради това не исках да го пусна. Супер предикна, пича, и пуснах скапания Furnace без да искам там. Аз actually пуснах скапания Furnace без да искам там. Да, знам, че не съм един от най-добрите хора на тази игра. Не е нужно да ми коментирате, ти си слаб, ти не знам си какво. Да. Не съм от най-силните на тази игра. Никога не съм и бил. Да, бях голяма арена. Но това не значи, че съм бил супер силен, значи много фармер в играта и то е невъзможно като много фармиш, просто да в даден момент да не ти се получат нещата така. Това беше абсолютно излишно, което направи пича, защото Хога Райдерът ми... това обаче беше добро. Да, за съжаление е ясно, че на 9-та арена... Добре! Пичът направи... Голямата пътина, не знам как сега е с този Furnace. Знам само какъв дек би му подхождал, му естествено. Ще ми вземе колата. Не мога да ви докажа, защото просто не съм цъкал с него никога и това е причина, може би това ще е причината всъщност, поради която ви просто не знаех кой дек му подхожда, просто като му видях качествата и избрах абсолютно този дек. Лошото е, че има 30 секунди, трябва да действаме с Саралсите. Ужас, пича ще ми победи тази игра. Ясно е, нали, вече някакво се заблуждаваме. Първа игра, кошмарна загуба. Според много така, това не е мое заключение, пак ви казвам. Хора казват, че това е най-досадната карта. Аз не съм я играл и няма как аз да си правя заключение. Това е първата, защото съм 9-та арена, нормално. Аз скоро съм си взел картичката. Така за първо видео мисля, може би да не стане чак толкова дълго. Не знам, тези работи се решават в хода на епизод. Просто да печелим, човек. Мисля, че е добра идея просто да бием. Така че да. Не съм играл също така Clash Royale, не знам, няколко седмици. Говорейки от този акаунт, иначе
ако говорим за миналия така, но там вече положението е страшно и ще май направи една много голяма глупост. И защото половината му куличка си замина само от Хога Райдера ми, да не кажа много повече от половината му кола. Мукула. Така че нека пуснем един фърнес тук. Знам какво прави, но си нямам представа как да го правя. Още не съм усвикнал наистина, да. Просто като не си играл с него и... Това беше по-излишно, което направих. Ще загуба на... Абсолют загуба на еликсир. Няма как да не пусна тук, просто нямам. Наистина този дек ми се струва добър, вие ще кажете в коментарите дали декът си става за Фърнес, не знам. Как аз бих могъл да знам дали декът става, като аз не съм играл. Това е окей. Вземаме първа куличка. Тук най-вероятно и аз ще си взема, т.е. той ще ми вземе кола. Фърнес е добър отдалече, така че една глупава грешка. Ето сега го разбрах, че е добър отдалече, защото виждам просто уникално лошия демидж, който направи близкото и аз се простих с една количка. Така имаме естествено за барберианите. Няма какво сега тук, той няма... Погнах обаче Кинг Тауъра му. Добре. Тук може би това няма да направи нищо, обаче ще се бие. Лошото е, че много дефанзивно наистина предприех тук действия срещу пича. Тук не съм дали ние арал съм, а то и да трябваха и да не трябваха вече бавно действат. Това беше мултиотвъртително, което направих. Но успях по някакъв начин да сейвна. Този канал няма да има програма, защото аз съм 8-ми клас на училище и просто би било адски тъпо да си има програма, при положение, че аз самият знам, че най-вероятно няма да я спазвам, просто защото как да спазваш програма, като имам училище и да, така да се отварям отгоре, между от време да си проверявам процентите, защото стига се пак да не изхабиме. Това все пак ще ми, нали, мръдне ли това така добре, мисля, че колата му е абсолютен дед. И не, почти дед му беше. Почти дет му беше, тук сега трябва да сейвнем много тежко. Добре. Имаме ли силиците? Имаме ли силиците? Тук мисля, че просто няма какво да спаси пича. Победа! Първа победа на видео в Clash Royale наистина. Сега вие ако правя някакви грешки може да ме коригирате в коментарите. Лично знам, че не ми се отдава много тази игра, но нали опитвам се. Старая се. Не разбирам защо казва, че Фърнеца... Към момента не мога да разбера защо Фърнеца го водят като досадна карта. Наистина, ще направим още... Не знам, още 2 игрички. Просто като за първи епизод не целя да е дълъг. И не бих искал и първият ми епизод в... да е дълъг, защото просто няма и батерия, виждате 12%. Още е май, иначе и този знае как да играе. Аз просто по пускането на не много карти, на 2-3 карти. Също така може да бие и... Да, всъщност то беше логично да го предположим. Това е така, също този дракън абсолютно няма да оцели нищо, така че... Предприемаме веднага офанзива. Скелетите и мисля, че първият му демидж ще бъде набит тук, да. Сега, ще използвам тези Arrows. Ще използвам стреличките. Така да, междуто днеска, когато заснемам това видео, сме 31 в
8,38, както може да видите. Лошо ми се стовари, лошо ми се стовари. Хубавото е, че се фокусира върху това, защото драканите не са чак толкова лоши. Успях да направя по някакъв начин така, че фокусът... тук е задължителния въпрос. Някакво се лъжим. Имайте пет, че този демидж, който в момента съм набил, няма никакво значение, защото на тази арена буквално пичовете пускат някакви много непредсказуеми движения и просто всичко... Съм го тук от другата страна. Една валкирийка. 10 левел валкирийка, също 10 левел. Да, фърнес тук задължителен. И просто няма човек. Какво тук да се лъжим. Тази бомба ще ми убие фърнеса, но... Какво от това? Добре! Перфектно беше това, което направи... Виждате, че буквално погледнете, бе, човек. Погледнете, бе. Да, ясно е, че тук няма да набие. Няма какво, фарбол. Ко се лъжим? Само с тия скелети ли смята пича да ма такова? Не знам, такава защита съм измислил срещу скелетите, ако... Как да дадете някаква по-добра идея. И арчерките. Умрях. Колата ми. Кажем well played, защото пича игра well. Така нека отворим едно такова. Бокс. Да, знам, не съм наистина, но... Опитвам се, да, не съм чак толкова... знаете си мен още от миналия канал, ако има някакви зрители тук, които са били в миналия канал, че аз не съм. Най-видите на повечето игри. Ще пуснем и скелети, които обитава, да, лоша глупост направих. Лошото е, не, тук не искам да пускам. Не съм чак толкова добър, ще ставам по-добър, обещам, просто не бях цикъл тази игра много време и дигнах арена 9 доста бързо. Който е, нали, не го очаквах да го дигна толкова бързо. И да, също така валкирката имаше много добре в нападение, защото тя му взе кулата. Без дори да имам идеята, да, все пак е 10 левел. Да. 10 левел може би не е нищо за днешните стандарти на играта, просто си представям как не е абсолютно нищо. Естествено. Разбира се, че ще пуснеш парцета точно когато аз сета да пусна Хога Райдер. Скелетите са доста по-безполезни срещу парацетата, отколкото срещу Хога Райдера. Това беше излишно, което ми фризна. Колата ще пусне един фърнес. Все пак идеята на това видео е да покажем колко фърнеса и реално е така карта, но поне аз не мога да защита към момента твърденията. Така се казва, тук не съм напълно съгласен. Даже
не съм почти въобще съгласен с така, окей. Фърнес няма да пропуснем. Не, тук много ми фризва, толкова ми вземе демича между другото. Ми вземе колата с фриз. Опа, забравих, че не бие, не! Той ми е фризнал, това го забравих. Еми, GG, хора. Аз съм много тъп. Оставих кулата да ми бъде такова, защото съден дед, да, верно. Аз щях да го бията или иначе. Окей, добре, имаме съден дед, имаме време. Тук трябва да съм готов. Изи, бро! Добре. Добре, че не загубих. Правя последна игра. Спирам. Не мога да затвърда, човек. Фърнеца за мен в момента не е... не е досадна карта. Аз ли не знам, вие ще кажете, може да подкрепите там нещо, да споделите долу коментарите, за мен Фърнеца не е... Окей, това мога да го апгрейднем. За мен Фърнеца Аксели не си е щупена карта, не знам. И може също така да пишете според вас дали Фърнеса е... То не е щупена, хора. Аз например казвам щупена. Като казвам щупена имам предвид досадна карта. Да ми падне батерията, че ще е голям смех ще. Смех ще... Аз го получих наскоро и затова реших да направя това видео. Пък и да си започна малко YouTube канала. Тук Валкири като очаквам много от нея, ако не беше пуснал друга, ама тя също така ще бие и кулата, което е найс, че не се усети на време да си пусне някаква картичка, така че ще действаме от тук. Ей, че успя! Също скелетите няма шанс тази пека, така че... Добре, така поне боднете веднъж два пъти, така. 8% ще си доиграем играта, няма начин. Няма ми пада тук батерийката. Тук ще гледаме така. Хубаво е наистина, тази Валкирика може да се използва за атака. Дрил. Макша ли не направи ужасна грешка, но аз му взимам кулата, така че... Да, поне с победа да завършим, бе. Заради батерията, иначе може по-дълъг да е епизод, но той за първи не е хубаво да е дълъг, както ви казах. Ветилео, чатим, наистина много добра игра. Комент се получава, но да не забравяме, да не се самозабравяме с тази игра, че всъщност аз не съм добър, не гледай тази игра. Пичът просто не е чак толкова добър. Сега не мога казвам, че съм отвратителен на играта, защото не съм. Имам своите хубави, имам своите слаби страни в играта, те варират. Разбира се, не са постоянна величина. Бодни, че забави тук. Тук веднага така. Добре. Ами мисля, че ще се поздравим с победа за края на видеото, защото и три кралът не изглежда далеч. Е така. Така че три крал, първи три крал за епизода, вау. По две колички печелихме. Да, хора. Това е за нещо видео, ако ви хареса, можете да се абонирате също така за канала, ще гледам да качвам по-редовно, макар че дълбоко се съмнявам това да може да случи както аз го искам, но ще видим. Пратките палца нагоре, абонирайте се за канала. Аз бях
О, тук 4 звезди, между другото. Giant. Добре, ще мога да вградим всъщност. Преди края един Giant. О, Giant 10 левел, не го използвам в нито един. Който ми, ако искате, може да пробваме някой друг дек. Че да. Бе, Христо, благодаря ви. Чао и до следващия път.